iPhone 4S. Ето тук се вижда разделената антена. Това е iPhone 4S, а това е Samsung Galaxy Note. Много интересен девайс. Една бърза проверка на скоростта на браузърите 359GSM.com, 359GSM.com и даваме едновременно. iPhone свърши, току-що свърши Galaxy Note. Да кажем, че iPhone в случая беше една идея по-напред. Сега ще зумнем, за да се вижда по-добре. И да кажем, че ще отворим табовите новини. Така и отново гледаме Samsung, iPhone. iPhone свърши, Galaxy още зарежда, свърши и Galaxy. Отново зум. Да отидем в графа ревюта. Тук тапваме едновременно. 3, 2, 1, старт. iPhone-ът свърши. И Galaxy-то свърши. Всъщност тук свършиха едновременно. Ето да го направим отново. Да кажем, че ще заредим Homepage. 3, 2, 1. Така. iPhone свърши и Galaxy свърши едновременно. Нека да отворим някой друг сайт. Примерно dir.bg. dir.bg. Така и едновременно натискаме старт. iPhone-ът е готов. Galaxy още е на средата. Добре, и Galaxy е готов. И сега ще направим последен тест, кой да бъде сайтът. Нека да е, например, engadget.com и тук пишем engadget.com и подготвени сме и въвеждаме Enter. iPhone-ът е готов, Galaxy е на средата. Ето, завършва. Ето, Galaxy завърши и то. На този етап това са първоначални тестове, все пак имайте предвид, че ще се опитаме и по-обстойно да прегледаме нещата, но за момента iPhone 4S се справя една идея по-бързо от Galaxy Note.